Страхът не е слабост. Много мои клиенти споделят по време на сесиите ни, че когато изпитват страх, това означава, че са слаби или не се справят. Но истината е различна. Страхът е една от най-важните наши емоции. То е нашата вътрешна алармена система, която ни предупреждава, когато сме изправени пред опасност, риск или нещо непознато. Проблемът не е в страха. Проблемът започва тогава, когато повярваме, че не трябва да го изпитваме. Тогава се опитваме да го потискаме, да го скрием или да се преструваме, че не съществува. Но смелостта не означава да не изпитваш страх. Смелостта означава да продължиш напред въпреки страха, да се вслушаш в това, което тази емоция се опитва да ти каже, да прецениш ситуацията и след това осъзнато да избереш как да действаш. Страхът не е враг, той е сигнал, който заслужава да бъде чут. Ако и вие преминавате през труден период или искате да разбирате по-добре себе си и своите емоции, можете да се свържете с мен за вашата първа консултация на телефон 0879 85 5786 или в моите социални мрежи в Facebook, Instagram и TikTok. Не се притеснявайте, се свържете с мен.